Сега, хора, предстои да ви издам тайната градина на Бохемска София от време оно. Това място е култът на готините милениали от началото на 2000-те години, който живее до ден днешен и не е спирал да живее през всички тези години, а вече е и убежище за симпатягите от генерация Z. И този скрит градски диамант се казва The Bookies от 2005 година, забележете. Не знам за вас, мили хора, но на мен ми е изключително трудно да си намирам в днешно време уютно кафене, но не място, където сервират само спешалти кафе и матча. Говорим за истинско кафене, барче от едно време с хубаво и голямо пространство, където сервират всичко, включително и коктейли. Лично за мен тези места са буквално 5 на брой в цяла София, но Букис ми е най-любимото, защото е и най-шано мястото. Букис пази доста от бухемските истории и тайни на София и е едно от малкото места последните мохикани, които успяха да останат на градската сцена толкова много години и да не спират да бъдат обожавани. Аз съм абсолютно сигурен, че доста от вас не го знаят, въпреки че е на пъпа на София, срещу НДК, на Удово-Водоспад, страхотно закътани тихи улички, но пък гастронома знае всичко, има приятели навсякъде.